Ето, а сега анонсирай ти, защото си по-печен и опитът. А ти какво ще държиш просто като... Аз като един фен развълнувано заставам и държа. Айде си го поканим Любо Киров, не само на плочата пред теб. Ей, сега си го каним, защото има много хубави новини около него. Само, не може да имате така. Само една, трябва да имате две. Не може две, да, трябва. Да. Ще се биеме с него да абсолютно. Чачо така. Ето, заповядай. Много, направо, много, да, много ти драго, благодаря. Много ми е драго. Също благодарим. Любо. Пазите ги, тия плочи са единствени. Те са и само и 300 в... Ти си ми единствен, това ми е по-важното. Да. Плочите, естествено, че ще ги пазя. Как допускаш, че няма? Аз сега ще си купим грамофон заради плочите. Ами, да. Честно, аз така направих, между другото. Като издава Бобома по този начин, си купи грамофон после. Новини, нали? Новини трябва да се говорят през цялото време. Знаете колко е трудно вече да се продават такива копия, такива носители на албуми, като CD, като винил. Да. Ма стига в колата, всичко... вече нямаме CD, това направо е безумно. Да, въпреки всичко има ред и раш на това нещо. Сега не говорим за милиони бройки, но няколко хиляди за България мисля, че е много чудесно. Приятно. Да. И са преиздадени, затова ги раздавам последните за винаги. Сега ще коментираме и концерта след мъничко, но преди това нещо, което за мен специално е супер впечатляващо, преди броени дни е станало факт, доколкото разбрах, включването на песента «Знам» в учебника по музика за 9-ти клас. Да, това е много, как се казва, щях да кажа ласкателно. Това е много голяма гордост. Е, вече те има в учебниците по музика. Имаме в някои учебници, да, с графа заедно, да, парчето, да, което сме правили, но сега имаше и желание и обаждане да подпиша декларация, с която разрешавам да се публикува парчето «Знам» в учебника за 9-ти клас. И аз казах, че не мога да реагирам. Не знам как да реагирам. Чувствам така ли сте, като, обаждате се да искат разрешение? Жив класик, разбира се. Ами да, защото пак това са авторски права, като музика, текст, да, и ти трябва да дадеш разрешение. Като... Естествено, че аз веднага давам такова разрешение. Да. Не само чест, а за мен е много приятно да има български неща в тези учебници, в които се изучават, тези песни се изучават и се пеят в часове. Ма така супер трябва. Оценка, затова, да, учейки ги още в училище, концерт на билетите за концертите ще ти заподават. Ама знаете ли, отиват на концерт? Не един месец преди концерт, но ми вече, не знам, в момента, в който обявиш, Любо, разказвай с този концерт. Не съм вярвал, че това може да се случи и съм щастлив. И не говоря само за себе, сега говоря за българската музика като цяло, защото виждаме, че и това, което се случи на концерта, продаването на билетите предварително, това, което преди 16 години имаше хора, които се кълняли, че няма да се случи. Дали имаше такива хора, които бяха нихилисти в това отношение. Аз винаги съм бил позитивен и знам, че освен старото поколение, знаех, че и нашето поколение има таланта да го направи по някакъв начин. Пак казвам, не визирам себе си, визирам и графа, и Мария, и Белослава, така да не изборявам, но мисля, че българската музика не трябваше да бъде никога така снисходително подценявана по някакъв начин. Мисля, че го доказвам. И ако съм част от цялата тази работа, съм супер гост. Не само, че си част, ти си начело. Ти си начело. Стефан, той ме харесва много отдавна. Сега, аз съм особено доволен заради този учебник, защото след 2-3 години моята дъщеря ще го изучава това нещо. Така че със сигурност ще има правилна насока относно музикалния си вкус. Тя ще има и, да, със сигурност и благодарение на теб. Но... Благодарение на теб, обаче ние не отидохме на концерта на Любо, защото залата се оказа тясна. Да ти се оплача, не иска да използва връзките си. Аз пък нямам никакви връзки, които да използвам. Как ще се обадя да искам покана вместо да... Ние трябва да подкрепяме музиканти и артисти, хора. По всякакъв начин това ми е най-безумното нещо да искаш покана някой. Аз съм същия. Аз обичам да си плащам на входа на клубовете, които влизам, когато колеги пеят. Когато отивам на концерт, аз си купувам също билети. Или заделят ми билети и си ги плащам. Забележката е към тебе, защото нямаше какво да си закупим, за да дадем от касите. Ами, какво ще кажеш до година? Да, като аз ще направя един фен клуб. То вероятно има, но ще основа нов. Защо до година концерта да не е в Арена Армеец? Еми, ето новина. Еми, айде! Действай! Аз много често казвам, че другите хора вярват в мене повече, отколкото аз самия себе си. И доста хора така ме подтикват в тая посока да се направи концерт. Аз мисля да направя нов албум, да направя нова музика въобще през януари-феврари, което е също новина. Yeah. Започвам работата по този нов албум с музикантите, с които работим вече от години. С Ангел Дилгеров, който работи с Лили Иванова, Живко Петров, който да не казвам с кой работи, защото са всички.
Прави се нов албум и се буква Рен Армец. Чакай, че гледам цялата. Любо, ти, че си великолепен музикант и правиш музика, която очевидно много хора харесва, но това е скъпо удоволствие да направиш такъв концерт. Сега като говорим за другата пък голяма зала, да. Има ли хора, които да застават за теб, за българската музика, да те подкрепят? Аз съм длъжен да кажа, че не е страшно да направиш концерт и голяма продукция, защото при условие, че залата е пълна и цената на билета оправдава на продукцията, всичко се случва. В смисъл, да, наистина аз вкарвам в продукцията това, което има от билети, но е много важно, че има и приятели, които помагат да. През другото време. Говориме за... Аз съм благодарен на Фибанк, примерно, за това, че харесват и се припознават в музика, в спорт, такива неща. И за това го казвам, защото това не е реклама, това е по-скоро на отношение приятелско към хора, които са меценатски настроени към български, придадена стойност, български продукт по някакъв начин. Плюс това билетите от един такъв концерт абсолютно стигат, за да направиш такава продукция. Не е трудно. В смисъл, покриваме разходите, когато залата естествено е препълнена. Добре, сега ще отдъхваш ли малко или почваш да правиш и нови неща, нова музика? Ние не може да отдъхнаме много, защото X-Factor е на лице. Да. Работи се вчера, искам да ви кажа, че в паузите... Оставаха ти хората, всичко е наред. Да, хората са при мене. Ние пък гледахме мача на Григор Димитров, който искам да поздравя всички българи въобще, и самия Григор, който нямам честа да познавам лично. Но бяхме много горди. В паузите сме гледали мача. Децата са много талантливи. Жалко е, че трябва да отпадат по-малко. Обаче такъв е регламента на играта. А все пак това е някакво шоу, което има състезателен характер. Добре, да, някакво шоу, прекрасно шоу, любимото ни шоу, което обаче ще свърши и почваш да правиш песни, нали? Почвам да правя песни и концерта, щом не сте успели да го видите на живо, ще бъде излъчен по нова телевизия, която също е новина. Да, абсолютно хубава. Вариант. Ще си го гледаме. Любо, благодаря ти и оставам ви да си правите комплименти, а вие вижте кой е седмичният ни кулинар.